Избрали сме произволна ролка, фабрично опакована с полиетилено и капачета. Отпускаме привързващите телове. Махаме и другия капак. Всички телове са в една посока завързани. Всички телове са еднакви и ако имаше в рокта деформирани жици, тя нямаше да може да бъде така прецизно навита. Излишната припряност не е нужна. Действа се внимателно, тъй като мрежата е тънка. Много по-лесно и много по-бързо се развиват по-дебели телове. Тук в случая развиваме 1,8 мм.